Следвайте щастието си и Вселената ще ви отвори врати там, където е имало стени. Героят с хиляди лица е книга по сравнителна митология, актуална днес също така, както е била и в периода на нейното първо издаване през 1949 година. Тук американският митолог Джозеф Кембъл комбинира прозренията на съвременната психология с революционното си разбиране за сравнителната митология. Очертава универсален мотив за приключенията, израстването и преобразяването на героя, който може да бъде бъде открит във всички световни митологични традиции, а също разглежда космогоничния цикъл митичния модел на сътворението и разрушението на света. На страниците Кембъл излага теорията, че множеството централни митове от различни култури, оцелели в продължение на хилядолетия, имат една и съща основна структура, която той нарича мономит. И описва няколко етапи в пътуването на героя, който тръгва от обикновения свят и бива призован да премине в един необикновен свят, в който властват странни сили и се случват необичайни събития. А в най-напрегнатия момент трябва да премине през сурово изпитание и ако оцелее, получава голяма награда, което води до постигането на важно себепознание. Джоузеф Кембол е американски учен и преподавател, познат главно с работата си в сферата на сравнителната митология. Неговите текстове оказват значително въздействие върху американската популярна култура от втората половина на 20 век, като едни от най-известните му книги са четиритомната поредица «Маските на Бога», митове според които да живеем, вътрешните измерения на външното пространство и разбира се героят с хиляди лица. Една книга, която продължава да намира нова публика в области, вариращи от религия и антропология до литература и кинознание.